Канго Джъмпс е любимото ми, моето нещо. Откривайки го преди 15 години, забравих за скучните тренировки и казах да на скачането с стил. Канго Джъмпс е не просто спорт, това е парти на пружиниращи обувки. Тренировките съчетават кардио, танци и силови упражнения в едно, а вибрацията от всяко подскачане и раздвижва не само тялото, но и настроението. Безмилостни към калориите, но супер щадящи за ставите. Това е перфектният баланс между горенето на мазнини и забавлението. Какви са ползите? Стягане и оформяне на цялото тяло. Горене на до 1000 калории на тренировка и освобождаване от стреса и зареждане с ендорфини. Подобряване на координацията, издръжливостта и самочувствието. Усещане, че можеш да постигнеш всичко. Канго Джъмпс е за всеки, който иска да изглежда добре, да се чувства още по-добре и да го прави с усмивка. Тренировките са подходящи за всяка възраст, дори и за деца и мъже, както и за начинаещи, така и за напреднали. Няма нужда от опит, само от добро настроение и малко упоритост. Канго Джъмпс не е просто спорт. Това е моята любов и моята емоция, моето ежедневие с блясък и енергия. Обувам пружиниращите обувки, вдишвам дълбоко и сякаш всичко се подрежда. Ритъмът, дъхът, усмивките. Залата става сцена, а аз не просто треньора, човек, който живее на 100%. Тук се зареждам, тук е най-цветната зала. Тук черпя сили, увереност и ежедневно щастие. Това е моят начин да се забавлявам, да вдъхновявам и да бъда себе си, скачайки към по-добра версия на мен самата. Ако ме търсите, ще ме намерите в залата, в скока и в енергията. Готова за още. Защото моите момичета са най-прекрасните и всеки докоснал се до нас поделя, че енергията и настроението при нас са най-хубави и с радост мога да кажа, че сме най-високо енергийната група в нашия град. Благодаря ви от сърце, прекрасни мои скупнички. Мен Канго Джъмпс е идеалният начин да се събудиш сутрин, да се дозираш и да свалиш ни бързи 500 калории. Канго Джъмпс беше началото на моето истинско пътешествие и съм много благодарна, че открих този спорт. Този е комбинация от спорт, танц, рехабилитация, 3 в 1. За мен канго е не само една много ефективна и забавна тренировка. За мен кангото ме зарежда с много положителна енергия, даваме титулности, положителни емоции за целия ден. Отделно, освен че ми помага да се грижа за моята форма, ликува мислите ми, душата ми, а отделно Мила е най-прекрасната, най-вдъхновяващата и най-милата треньорка, с която съм работила. За мен кангото е страст и еуфория, опитах, влюбих се от пръв поглед и всеки път изпитвам чувство на страст, еуфория, щастие, скачам, забавлявам се, но това не може да се разбере, ако не опитате. Просто пробвайте. Кангото е страст, емоция, любов и вдъхновение. Канго Джъмпс подобрява баланса и координацията на тялото, защитава и укрепва гръбнака и ставите, помага за правилната позиция на гръбнака и на цялото тяло, натоварва всички мускули и изгаря много калории. И още Канго Джъмпс с Мила създава чувство на еуфория, създава положителни емоции, бори се успешно с скуката. Аз избрах Канго Джъмпс с Мила. С нея всичко се случва лесно, ефикасно и забавно. Канго Джъмпс е моята сутрешна доза енергия, която ми дава тонуса и стимула да преследвам целите и да постигам мечтите си. Това е един невероятен спорт. Чисто здравословно има ефект върху цялото тяло.
тук се запознах с супер много прекрасни хора, които всяка сутрин ме зареждат със своята усмивка и позитивна енергия. Радвам се, че познавам всеки един от тях. Кантото за мен е живот, който до сега нямах въздух за направо за този спорт, но благодарение на Мила вече имам сили, тя ми даде много усмивка, много надежда и съм супер щастлива. Тренировките с Мила са едни от най-мотивиращите, най-вдъхновяващите и като цяло тя е една от най-добрите треньорки. Супер много се радваме, че тренираме с нея всеки ден. Тя ни дава супер силата през целия ден. Благодарим, че Мила ти си топ за нас. Кантата за мен е промяна. Не само външна, но и вътрешна. С кантото израсна духовно, промених си начина на мислене, промених си външния вид. Кантото е любов, която се радвам, че мога да изпитвам всеки път, когато съм на тренировка заедно с Мила. Препоръчвам на всички, които обичат движението, горите емоции и силата музика, да дойдат поне веднъж да пробват да скочат, колкото по-високо, толкова по-малко. За мен Канго Джъмп е една вълнуваща и ободряваща тренировка. Всеки път след тренировка се чувстваш като прероден, с нови сили да посрещнеш деня. А Мила е един страхотен и отзывчив треньор и приятел, винаги готова да ти помогне с каквото и да е било. Спомням се първите пъти, когато пристъпих в залата, плахо, толкова се притеснявах, а тя ме посрещна с голяма, широка усмивка и всеки път ме насърчаваше, че се справям добре. Канго Джъмп с Мила е една еуфория, приказка, която всеки трябва да изживее, затова се иска съвсем мъничко смелост, за да пробваш и със сигурност чувството ще ти хареса и няма да искаш да спира. За Мила мога да кажа, че е прекрасен, перфектен треньор с голямо Т, учител, човек, който може да нахъса и да стимулира всеки един да се надскача ден след ден. Тя е един човек с огромно сърце. Много се радвам, че се запознах с нея, че е част от живота ми и искам само да й кажа, че всички много я обичаме и много държим на нея. Сърцето ти огромно, изпълнено с любов. За кангу скок отново всеки е готов. Мила, днес е твоя ден, така специален. Танцувай в този ритъм, просто идеален. Носиш ни еуфория, с хъс и с замах. За тебе вдигаме на здравица в този час. Остани все същата слънчева добра, най-истинската в цялата игра. Треньор и приятел, всичко си за нас. Благодарим ти силно в този звезден час. Мила, днес е твоя ден, така специален. Танцувай в този ритъм, просто идеален. Носиш ни еуфория, с хъс и с замах. За тебе вдигаме на здравица в този час.